Здравейте! В отговор на предходното видео, свързано с Facebook промоциите, този път реших да ви представя 4-те най-важни части от механизмът на всяка една успешна Facebook промоция. Като за начало, това, което трябва да направите преди да пристъпите към разработката или към концепцията на промоцията, е ясната цел, която тя трябва да постигне. И тук много често се допуска една много съществена грешка – определянето на целта. Целта не трябва да бъде постигане на по-голям брой фенове, постигане на повече интеракции или взаимодействие от страна на настоящите фенове, увеличаване на базата данни относно имейл маркетинга ви и тем подобни. Това са ефекти, това са следствия от промоцията, но не и цели. Целта на всяка една Facebook промоция, която трябва да имате, е възможността чрез нея вие да опознаете повече вашите фенове. И под опознаване имам предвид вие да разберете кои от тях са ваши потенциални клиенти, кои от тях биха се интересували от вашите продукти. Да научите вашите фенове с какво вашите продукти са конкурентно способни спрямо останалите аналози. Да ги накарате да разберат и да научат повече за вашия бранд, неговите продукти и услуги, неговите възможности, конкурентни предимства и така нататък. Това биха били едни цели, които в дългосрочен план биха генерирали не просто монетизация и продажби, а много по-дългосрочно важни неща, като по-добра онлайн репутация, по-добра разпознаваемост и имидж на бранда, така наречения Brand Awareness. Нещо, в което Facebook е най-добър. След като определите целите на вашата промоция, трябва да се спрете по-отделно на трите най-важни компонента от нейният механизъм. Ако мога да ги разделя, те са регистрационен компонент, игрови компонент и награден компонент. Регистрационният компонент от промоцията е начинът, по който всеки един потребител на Facebook може да се включи за участие в нея. Разбира се, тук имате доста възможности, като най-често използваното нещо като прием е включване на участниците след като те са станали фенове. Т.е. така нареченият Like Gate или условието стани фен, за да можеш да участваш. Това условие от една страна е добро, защото ще увеличи вашата фен база, което като следствие от промоцията е нещо благоприятно. От друга страна, по наше наблюдение от промоциите, които провеждаме за клиенти, наблюдаваме, че някои от потребителите всъщност харесват страницата докато участват в промоцията и след това съответно я unlike, което разбира се носи негативни сигнали относно Facebook алгоритъма и не влияе добре на ранкинга на вашата Facebook страница. Разбира се, този проблем не е толкова съществен, но трябва наистина да дадете причина тези хора да бъдат фенове. Не просто причината да е вашата промоция. Причината може да бъде нещо друго. Напишете, например, стани фен, за да участваш в играта, но и за да получаваш всякакви нови промоционални оферти пръв преди всички останали. Обяснете им защо трябва да станат фенове и причината за това не би трябвало да е само промоцията. Друга част от регистрационния компонент е начинът или способът, по който хората ще се регистрират. Има два варианта, които най-често се използват. Първият вариант е регистрация чрез натискане само на един бутон Facebook Connect или така наречения логин бутон през Facebook. Чрез Facebook логин бутонът потребителят натиска съответния бутон и вижда на екрана си един изкачващ прозорец, който изисква част от неговите лични данни, с които той всъщност става регистриран участник във вашата промоция. Това е много хубав метод, защото е много бърз и съответно спестява доста време и усилия от страна на потребителите, които искат да участват. От друга страна спира доста от потребителите, защото се страхуват какви лични данни ще вземе приложението, за какво ще бъдат използвани те и това нещо спира доста от хората, съответно по този начин вие губите участници. Все още по наше наблюдение, пък и по наблюдение на колеги, все още хората не са напълно наясно с този механизъм на регистрация. Притесняват се да го използват, не знаят, че по всяко едно време те могат да спрат предоставянето на данни или така наречената авторизация за съответното Facebook приложение. Затова най-често при промоциите се прибягва към втория вариант. Това е стандартна регистрационна форма, при която потребителят тъчно попълва няколко полета, някои от тях са задължителни, някои не. Независимо кой от двата варианта ще използвате, най-важното, което трябва да знаете е, че трябва да имате минимални данни. Т.е. минимални данни за обратна връзка, ако
случайно потребителят спечели. Минималните данни са, разбира се, неговите имена и имейл. Съответно може да поискате телефонен номер, град, адрес на местоживеене и какво ли още не, но искам да ви кажа, че най-често потребителите предпочитат да не предоставят такава информация. Затова препоръчвам задължителните полета да са имена и имейл, а всичко останало да е препоръчителни полета, ако потребителят пожелае. При всички положения, както разбирате, и двата варианта за регистрация си имат своите предимства и недостатъци. Предимствата на единия най-често са недостатъци на другия. Например, при Facebook логина има повече притеснения от страна на потребителите, но пък той е по-бърз. И обратното, при стандартната регистрация за потребителите е по-ясен и лесен методът на регистриране, но пък е по-бавен и изисква повече усилия. Аз бих ви препоръчвал да комбинирате, разбира се, ако бюджетът ви го позволява, и двата варианта. Тоест, хем да имате една регистрационна форма, хем ако човек пожелае да се регистрира чрез Facebook Connect. Важно нещо от регистрационната форма, което трябва да присъства в нея, е чекбокс "Запознат съм и съм съгласен с условията и регламента на промоцията". При регистрация потребителят трябва изрично, чрез регистрационната форма, да даде това съгласие. Това е нещо важно, най-вече заради последващи евентуални проблеми и спорове с регистрирани потребители, които са спечелили или не са спечелили. Нещо, чрез което вие ще подсигурите своят регламент и регистрационният елемент, с който потребителят се съгласява за регламент. Вторият компонент, игровият, за мен е може би най-важният, защото той изисква най-много усилия, които са предварителни, по време на измислене на сценария и концепцията и изобщо на целия механизъм на една Facebook промоция. Много е важно игровия компонент да е правилно съобразен и премерен спрямо наградния фонд. Не давайте задачи в своята Facebook игра, които не отговарят на наградния фонд. Те трябва да са толкова сложни и толкова изпълними, че да съответстват на наградите, които ще раздадете, за да може това нещо да стимулира в крайна сметка потребителите да участват. Също така задачите действително трябва да са изпълними за някаква маса от потребители. Най-важното, те трябва да са тематично обвързани с това, което всъщност промотирате. Разбира се, най-лесно е да се раздават iPad-и или iPhone-и, но в крайна сметка много по-интересно и много по-запомнящо би било за потребителите, ако намерите някакви хитри, интересни и най-вече добре обвързани с вашия продукт или услуга, които промотирате, награди. Наградният ви фонд е нещото, за което ще говорим най-накрая. Той е третия компонент от механизма на успешните Facebook промоции. Но, както казах, игровият елемент е много ясно обвързан с него, или по-скоро трябва да е много ясно обвързан с него. Най-често това, което би представлявало интерес за потребителите, е възможността да разделите игровия компонент на различни типове задачи. Първоначално потребителят изпълнява една задача и на финалната стъпка на него му се предлага да изпълни и други задачи, за да натрупа повече точки или някакъв по-голям шанс да спечели наградите или по-големи от тях награди. Например, много често се използват различните така наречени механизми за вирусно споделяне. Да речем, когато потребителят му бъде зададен някакъв въпрос, да речем този въпрос може да бъде зададен за определено време, за което той трябва да отговори, след това може да му се предложи задаване на още един въпрос, но по-интересно би било да му предложите да сподели на своята стена линк до играта, с което да натрупа повече точки. Или пък да покани приятели, да създаде отбор, да речем, и да натрупа още повече точки. Или пък просто да покани приятели да гласуват за него, като всяко едно гласуване, всеки един глас от тези приятели ще му носи по една точка. Колкото повече точки, толкова по-голям шанс за спечелване на наградите. Или пък, колкото повече точки до събиране на някакъв определен лимит, толкова по-голям шанс за игра за по-големите награди. Може да разделите точкуването на различни лимити. Да речем, на всеки 10 точки потребителя се бори за по-големи награди. На събрани 50 и повече точки се бори за гранд наградата и така нататък, за да може да има някакъв игрови механизъм, който да задържи постоянно вниманието на потребителите по време на цялата промоция, не само в началото. Разбира се, тези промоции са
скъпи и това нещо наистина трябва да е съвместимо с бюджета ви. По-улекотеният вариант е чрез някакъв анкетен тип промоция, в която вие задавате определени въпроси на конкретния потребител, съответно той трябва да отговори правилно или просто да отговори по някакъв начин. Хубавото при тези промоции е, че може да направите някакво маркетингово проучване. Тоест въпросите ви наистина да са обвързани с маркетинговото проучване, което искате да направите чрез промоцията. Например, потребителят да изброи няколко предимства, които смята за най-значими според него за някой ваш продукт, който всъщност промотирате чрез тази промоция. Или пък да го запитате кои са нещата, които счита, че продуктът трябва да има, а му липсват, което също е някакво доста красноречиво проучване. Също така често се използват и анкетите тип "Открий верния отговор" в нашия официален сайт. Тоест, вие задавате някакви въпроси, а потребителят трябва да разгледа и страниците на сайта или страниците на конкретен продукт, който се намира във вашия сайт, за да открият там верния отговор. Това е много ефективен начин да запознаете човека с продукта в детайли. Наистина да му покажете неговите предимства, като го насочите към една лендинг страница, която сте създали и в която наистина той може, освен отговора, да открие ценни предимства на този продукт, които на по-късен етап да го подтикнат той да го закупи. Другото хубаво нещо, разбира се, е, че Facebook става един добър източник на трафик към сайта ви, където може също да предложите допълнителни екстри на потребителя. Например, абонамент за електронен бюлетин или някакви други типове абонаментни услуги. Така наистина опознавате потребителя и разбирате дали той има желанието не само да бъде ваш фен в Facebook, което не ви носи нещо кой знае какво, а той да бъде ваш регистриран абонат, да иска да получава новини от вас или да получава промоции от вас. Разберете какво иска чрез игровия механизъм. Разберете доколко може да ангажирате вниманието на този потребител чрез точковия механизъм. Накарайте го той да бъде носител на малвата за вашата промоция чрез вирусния механизъм. И разбира се, нещо, което задължително трябва да внимавате да не се случи, е вирусния механизъм да не е прекалено агресивен. Тоест, наистина преценете до каква степен потребителят би бил склонен да използва вирусните елементи в играта. Например, бутонът "Сподели" или "Покани приятел". Много често потребителите се дразнят от тези елементи. В някои игри тези елементи са задължителни, за да продължиш към регистрацията. Тоест в стъпка 1 задължително трябва да споделиш на стената си, в стъпка 2 да се регистрираш. Често потребителите споделят, защото са принудени, което наистина не им харесва. И след това изтриват споделеното, което е негативен сигнал за вашата Facebook страница. Вече споменахме наградният фонд и всъщност наградният елемент от механизмът, макар и на последно място, изобщо не е за подценяване. Както споменах и по-рано, действително би било добре наградите да са тематично обвързани с продукта, услугата или бранда, който промотираме чрез Facebook промоцията. Имайте предвид нещо, което много често се пропуска. Наградният фонд трябва да има и допълнителен антикризисен фонд. Много често се случва така, че поради различни причини се появяват и недоволни потребители в края на промоцията, когато следва раздаването на наградите. Затова би било добре, ако вие имате някакви утешителни награди, допълнителни награди, изненади, които просто биха потушили кризи или биха допълнително зарадвали и изненадали приятно потребителите. Така че това, което бихте могли да направите още в самото начало, при планиране на самото бюджетиране, наистина да отделите някакъв, макар и минимален, антикризисен награден фонд. Или награден фонд за някакви допълнителни награди, които да не обявявате предварително, а да оставите като една приятна изненада накрая. Разбира се, когато говорим за наградният елемент от механизмът, както и при игровия, така и тук, би било добре да разделите наградите на различни типове. Например, според процеса на изпълнение на различните задачи от игровия механизъм, за по-сложните задачи трябва да предвидите по-големи награди, съответно за по-малките по-малки. Това, което наистина работи добре, е да имате малки и големи награди. Може би и някакви с бюджет по средата между малките и големите. Но определено малките трябва да са няколко и би било добре, ако успеете по някакъв начин да ги обвържете с покупка. Например, това, което бих ви
посъветвал, е малките награди да са някакъв тип ваучери, намаления, подаръчни ваучери, купони за отстъпки или нещо подобно, което да е обвързано с покупката. Или пък малките награди да са предметни награди, но към тях потребителите да получат ваучер или да получат някакъв активационен ваучер при определена минимална изразходена сума за покупки от вашия магазин или от вашите продукти и услуги. Малките награди е добре да са обвързани по някакъв начин с покупка или към тях да има допълнителни награди, свързани с покупка, защото в крайна сметка, ако наистина добре направите игровия механизъм и добре представите продукта, който всъщност промотирате, много от хората ще предпочитат да го закупят още преди края на промоцията, а не да чакат да го спечелят като награда, което би било страхотно, ако им предоставите на по-късен етап и някаква възможност да купят още нещо от вас, чрез спечелването на малки награди от тях. Най-често, когато става дума особено за игрови елементи с събиране на точки, могат да се появят различни съмнения относно механизмът за провеждане. Имайте предвид, че всички неща трябва да бъдат изключително добре обяснени във вашият регламент и общи условия. Трябва да разиграете предварително всякакви сценарии, самата промоция да бъде манипулирана, всякакви подвеждащи елементи от нея трябва да бъдат игнорирани и премахнати още изначално. Много добре преценете сценария и не жалете средства относно това. Не е достатъчно просто да отворите някоя друга промоция на ваш конкурент или на някоя друга Facebook страница и да копирате мотамо общите условия и регламента оттам и да ги използвате за вашата промоция. Всяка промоция е строго индивидуална. Всяка промоция може да бъде докладвана както във Facebook, така и на различни органи. Всяка една промоция трябва да има общи условия, механизъм, който да е ясно посочен в тях и конкретен регламент, където да е споменат кой точно е оператора с лични данни, също така да бъдат споменати и третите лица, които са ангажирани и Facebook да бъде освободен от всякаква отговорност относно провеждането, спонсорирането и финансирането и защо цялостното подпомагане на тази промоция. Аз бих ви препоръчал горещо, когато стане дума за общи условия, да се консултирате с юрист. Когато става дума за текст на промоцията, да се консултирате с копирайтер. Наистина това страхотно много помага. Това са трите компонента на механизмът за успешни Facebook промоции. Разбира се, има и много допълнителни детайли, освен тези три основни компонента за успешните Facebook промоции. Но механизмът е нещо, което е строго индивидуално и лично аз ви съветвам винаги да го консултирате предварително с маркетолог и PR, специалисти, които да ви помогнат в изграждането на правилния механизъм за вас, за вашия бранд, за вашия продукт, за вашите цели. Надявам се, чрез настоящото видео и съветите от него да съм ви помогнал за бъдещото създаване на много интересни и успешни промоции. Ще се радвам да чуя вашите мнения и коментари под видеото. Желая ви много успехи във Facebook. На добър час!